Халелуя, слава да бъде на Бога. Амен. Слава да бъде на Бога. Амен. Нека си наведем главите, да се помолим и да отворим сърцата си, да издигнем ръцете си към Бога, към великия Бог, Йехова, към великия Бог, който създаде всичко видимо и невидимо, да му дадем цялата слава, да му дадем цялата почест, защото той заслужава, защото поради неговата благодат, поради неговата милост, ние днес стоиме в неговия дом. Нека се помолим и дигнем глас към небето. Всемогъщи Тате, ето ни Боже мой пред престола на благодата. Идейки, Боже мой, в името на Исуса Христа, името, което е дадено на човеците да се спасят. Идваме, Боже мой, да чуем от Тебе, Всемогъщи. Идваме, Боже мой, да Те видим, Всемогъщи, защото ние вярваме, че Твоето присъствие е видимо. Затова, Боже мой, отвори небесата си и нека Твоя свят дух да дойде тук на това място, Боже мой. И всеки един човек да го види, Всемогъщи, Татко Небесен, защото Твоето слово казва: опитайте ме и ще видите колко е благ Господа. И ние искаме тази вечер да опитаме и да видим колко си благ в името на Исуса Христа. Вземи Твоето място, Боже мой, и ние чакайки да чуем от Тебе, Всемогъщи, Боже мой, чакайки да видим какво имаш Ти за нас, Всемогъщи. И ние вярваме, че всеки, който вярва в Господа, Господ има добри неща за него. И ние Ти благодарим за това, Всемогъщи Тате, и казваме Амен. Алелуя. Слава да бъде на нашия Господ и Спасител Исус Христос от Назарет. Алелуя. Така, готови ли сме да чуем Божието Слово? Ако имате Библии, нека си ги отвориме. Имаме книгата Битие, първата книга от Библията, книгата Битие. Така, тази вечер говорим за благословението. Продължаваме с поредицата от служения благословението. И защо е толкова важно благословението в живота на всеки един от нас и какво Господ, нашия Бог, е направил. Книгата Битие първо четеме от стих 20 и 26, но предишния път ви прочетох малко и стиховете 19, 20 надолу, как Бог създаде всички небесни същества и как земята произведе всички морски вечуги, животни и така нататък. И каза: Бог ги благослови, стих 22, и благослови ги Бог, казвайки: плодете се, размножавайте се и напълнете, казва, водите и моретата. И така, сега четеме стих 26 на първа книга на Битие и казва така: и Бог каза да създадем човека по нашия образ, по наша прилика или подобие, и нека владее над морските риби, над небесните птици, над добитъка, над цялата земя и на всички, каза, на всички лючиги по земята. И Бог сътвори човека по своя образ, по Божия образ създаде човека, мъжки, женски, по ги сътвори. И Бог ги благослови. Кой ще каже ми? И Бог ги благослови и каза Бог. На кого Бог каза? На човека. И каза Бог: плодете се и се размножавайте, напълнете земята, обладайте я и владейте на всички риби, въздушни птици и на всяко живо същество по земята. И Бог каза, вижте, давам ви всяко семе и според вида си и така нататък, всяко дърво. И Бог продължава, казва: яще от всичко онова, което Той е направил в тази едемска градина. Той ще каже амен. И ние разбираме от предишния път, че когато Бог създаде Адам, Той постави Адам в едемската градина и ние разбрахме, че Адам не е направил нищо и не е помогнал в нищо в работата, която Бог е създал. Така ли е?
Чуйте, когато Бог създаде Адам, Бог го взе и казва и го засели. Бог веднага го направи гражданин на Едемската градина. Адам придоби всичко това, което Бог създаде. Авраам не е извършил никакво деяние, Адам не е работил за нищо, Адам не се е трудил, Адам просто се засели според както Божието Слово казва. Амин. И това, което искам да спреме тази вечер нашето внимание, на думите на Бога, където казва Бог ги благослови и казва плодете се, размножавайте се, напълнете земята и я владейте. Алелуя. И сега, тук виждаме няколко много интересни неща. Това е същината на благословението, което тази вечер ние слушаме и от предишната проповед. Защо? Понеже когато искаме да бъдем благословени, ние трябва да разберем откъде идва благословението, как идва благословението и как може да вземем това благословение и да живеем с него. Амин. Чуйте, на първо място, благословението идва от Бога към човека. Амин. Първият източник на благословението, това е Бог. И затова Библията нарича, или едно от имената на Бога е Ел Шадай. Ел Шадай означава Бог, който снабдява много гърдест. Тоест има много гърди, от които всеки може да сучи, като малко дете може да сучи. Тоест Бог е Бог, който снабдява в нашия живот. Бог е Бог, който е провайдер, онзи, който може да направи неща за тебе, без ти дори да се мръднеш пръста за това нещо. И затова се нарича с това име Ел Шадай. Но преди да дойде Ел Шадай, Бог, който снабдява всичко приготвено, както го приготви в Едемската градина, Бог се изявява като Елохим. Елохим е също еврейска дума, която означава Бог, който създава, Твореца. Амин. Той е Твореца. Значи, Бог, който е Твореца, Той твори неща за тебе и след това Той ти ги снабдява на тебе. Амин. Защо почваме от тези думи? Понеже тази вечер ще продължиме, където Бог каза на човека да владее. Втората част от благословението е да владее. Но за да владее, ние виждаме там, казва Бог, аз създадох тебе, Бог създаде човека, каза да направиме човека по нашия образ. Тоест и Бог иска не само той да владее, но и човека да владее. Чуйте, Бог владее на всичко онова, което е видимо и невидимо. Бог владее всичко това, което нашето око днес не може да види. Бог е над всичко, Той е в целия контрол, в Неговата ръка е цялата Слънчева система, цялата галактика, всички планети и включително планета Земя и всичко това, което лети или пълзи е над небето или под земята, Бог е този, който владее. Бог е там. И едно от другите имена на Бога е Бог, който се присъстваш навсякъде. Тоест, Бог е на едно и също място по едно и също време. Това означава да владееш, да бъдеш там и да бъдеш в контрол. И Бог идва с името Аз съм Твореца. И ние го четеме, казва Бог създаде ден първи, ден втори, ден трети, ден четвърти, ден пети, ден шести. Бог създаде всичко и затова Той е Елохим, Бог, който създаде, твори, създава, прави неща, за да може всичко това, което Бог създаде от ден първи до ден шести. Бог за кого създаде всичко това? За човека. И аз се чудя и казвам, вау, колко чудесен Господ и баща ние имаме. Чуйте, от ден първи, когато Духът на Господа Йова се носеше, казва, над водите, Духът на Господа беше над всичко, във всичко. И чуйте, Божия Дух винаги седи над нещата, над ситуациите, над проблемите, над трудностите. Бог е винаги над
обстоятелствата. Той е над всичко това, което ти даже не може самия да контролираш. Бог е там, за да може да ти го контролира. Кой ще каже ми? И предишния път ние разбрахме, че това е същия Бог, който е бил вчера, днес и утре. Той ще бъде с тебе. И той е обещал. Това е едно от обещанията на Бога, което няма срок на годност. Чуйте, Божите обещания нямат срок на годност, те нямат валидност, дата на валидност. Ние четеме и гледаме валидно, годно за употреба, да речеме от 5 април до 20 април. И днеска сме 19, имаме един ден, може да го консумираме или може да се употреби. Чуйте, при Божите обещания, при Божието слово, при Божите думи, там няма годност, няма валидност, понеже Бог е Бог, който е бил, който ще бъде, Той е там. Времето е в Бога, Бог е във времето. И сега няма да ви говоря за време, времена, няма да ви говоря за светлинни години, няма да ви говоря за галактики, но ние трябва да разберем, че Бог е там, Той седи там и Неговата задача е да владее. Защо? Понеже Той е Създател. Чуйте, Твой Бог е Създател, Моят Бог е Създател, Той не е имитатор. Той не е имитатор, Той не имитира. Ако тази вода е дадена фирма, даден бранш и той да имитира нещо подобно, чуйте, Бог никога не имитира никого, а всички имитират Бога. Всички фалшиви богове имитират нашия Бог. И чуйте, те никога няма да могат да достигнат до нашия Бог, понеже те са мъртви, а нашия Бог е жив. Всички други богове, може да видим гробовете им, но нашия Бог, Неговият гроб е празен. Защо? Понеже казва, Той не е между мъртвите. И Неговата работа е да владее. И ние виждаме, че Бог владее над смъртта. Абсолютно над смъртта. Абсолютно. Чуйте, Бог владее над всяка ситуация. Нито смъртта, нито ада, нито някакъв си демон може да попречи на Бога в Неговото владение. Понеже Бог е там. Той е там и чуйте, единственото нещо, което ти трябва да направиш е да влезеш в образа на Бога. Амин. Чуйте, ако искаш да бъдеш като Бог, да приличаш като Бог, да бъдеш като твой баща, ти трябва да влезеш в този образ. Ти трябва да влезеш в тази роля. Чуйте, понеже каза, че Той е този, който създаде. Бог е този, който създаде. Той създаде ден първи, ден втори, ден шести и кога направи Адам? Кой ден Бог направи Адам? Ден шести. Ден шести Бог създаде Адам. И аз се питам, защо Бог не е направил Адам ден първи? Защо Бог не е направил Адам в ден втори? Защо Бог не е направил Адам в ден четвърти, ден пети? Защо Бог не ги е създал тогава? Не е сътворил Адам. Бог направи Адам в ден шести. Когато всичко това, което Бог направи, беше вече приключено и каза, Бог видя, че всичко това, което Той извърши, стих 31, и Бог видя, всичко, което създаде, е било твърде добро. Преди казваше, Бог видя, че това беше добро, и Бог видя, това беше добро, и Бог видя, че това беше добро. А в шести ден, когато Бог създаде човека, Той каза, това вече е твърде добро. Не е само добро, не е само хубаво, но каза нещо повече от това. Когато Той създаде човека и каза, Бог видя, че това бе твърде добро и стана вечер, и стана утро, ден шести. Слава на Бога.
Слава на Бога за ден 6. Слава на Бога за ден 6. Амин. Защо? Понеже Бог направи всичко от ден 1 до ден 6, направи и накрая Бог даде оценка и каза твърде добро е. И искам да видим какво се случва. Бог създаде Адам и стих 1 на 2 глава казва така бяха завършени небето и земята и цялото множество същества в тях. И на 7-я ден, кога Бог направи човека? 6-я ден. И тук казва и на 7-я ден. Кога е 7-я ден? След 6-ти ден. Така, и веднага на 7-я ден, като свърши Бог делата, които беше направил, на 7-я ден Бог си почина от всичките дела, които беше направил и благослови Бог. Какво? Благослови Бог деня, 7-я ден и го освети, защото в него се почина от всичките дела, от всичко, което беше сторил и създал. Бог благослови 7-я ден от всичко това, което той е направил и създал, и Бог си почина от всичко това. И чуйте сега, кой ден е този? 7-я ден. Кой се отпочина от делата си? Бог си почина. Сега, искам да мислиме заедно. За Бог кой ден беше? 7-ми ден. За Адам кой ден беше? Ден 1. Кога беше създаден Адам? Кой ден? Ден 6. Ден 6 за Бог беше последен работен ден. И на 7-я ден, казва, Бог си почина от делата, които той направил. А питам сега, кой ден беше за Адам? Ден 1. И чуйте, ето го Адам. В ден 1, аз съм Адам, ден 1 за мен, откакто аз съществувам, вече съм направен, ден 1 за мене, а за Бога е ден 7. И какво Бог направи в 7-я ден? Отпочина от делата си, Бог благослови денят, благослови 7-я ден за почивка и Адам идва в кой ден? Денят за почивка! Адам идва в денят на почивката. Първи ден за Адам и веднага първи ден почивка. Много интересно, Бог не го направи на 1, 5 и 6 ден, т.е. на 6-я създаде, от 1 до 5 ден Бог не го създал да каже Адам, ела сега да ми помагаш, ела да работиме заедно сега, да създадеме небето, земята, звездите, водите, да сложиме границите там. Бог имаше ли нужда от Адам да му помогне? Не. Бог имаше ли нужда от Адам да му помогне? Не. Днес питам аз, защо ние, Адамовците, имаме нужда от помощ. Чуйте, днес ние помагаме, знаете ли на кого? Днес ние помагаме на Бог, вместо да оставиме Бог да помага на нас. Днес ние работиме за Бога, вместо да оставиме Бог да работи за нас. Днес ние взимаме работата и функцията. Се чудя защо ми е. Само ще ви помоля да си ги изключвате. Че ми пищят, аз чуя, защо ми пищи микрофон. Така по-добре, алелуя. Ден 1 за Адам, ден за почивка. 7 ден за Бога, ден за почивка. Адам идва и Бог му казва, чуйте сега, представете си картината. Адам идва и казва, Господи,
Татко, какво да направиме? И какво му отговаря баща му? Каза, почивай. Къде да почивам? Каза, ето ти Едемската градина, влез и се засели. Влез и живей. Влез и обитавай. Влез и владей. Влез и бъди плодоносен. Влез и вземи контрол. Вау, чудесен баща, нали? Представете си, вашия баща прави всичко за вас, ден първи, ден втори, ден трети и на седмия ден ви се появявате и казвате, татко, какво трябва да ти направя, какво трябва да ти помогна. Той каза, нищо, днес почиваме. Ден първи почивка за тебе. Ама нещо да ти помогна. Не, всичко е направено. Ама нещо да ти допринеса. Няма нужда, почивай. Чуйте, искам да ви дам един пример. Когато едно дете е пред раждане, т.е. майката трябва да роди, да даде живот на едно дете. И детето колко време лежи в корема на майката? 9 месеца, чудесно. И когато детето се роди, но преди да се роди, какво прави майката и бащата? Приготвят какво? Място. Приготвят място. Приготвят му стаичка, ако имат възможност. Ако нямат възможност детето да има самостоятелна стаичка, му приготвят какво? Легло. Приготвят му пелени, приготвят му дрежки за отписване и не знам си какво. Приготвят му хубави неща, храна допълнителна и всичко това топли, уитни дрехички и всичко, що е необходимо за неговото раждане и за неговото пристигане в семейството. Детето не знае какво се случва, но когато той се роди,